Днес в рубриката «Перспективи» ще ви разкажем за Република Вануату, където живеят най-щастливите хора на планетата, а минималната работна заплата е 213,70 евро. Тихоокеанската островна група Вануату е мястото, където хората са най-щастливи, сочи индекс на щастливата планета, създаден от британската неправителствена организация New Economics Foundation. Противно на масово разпространеното разбиране, брутният вътрешен продукт далеч не е адекватен показател за това как се разпределят богата в едно общество и дали всъщност материалната страна на живота е движещ фактор за общото благосъстояние, твърдят авторите. Макар че на остров Вануату се радват на минимална заплата в размер на 213,70 евро, което вече основателно им дава право да са по-щастливи от нас българите. Но да научим малко повече за това екзотично място. Република Вануату е островна държава, разположена в югоизточната част на Тихия океан. Архипелагът, известен до 1980 година като Нови Хибриди, се намира на 1750 км източно от Австралия, на 500 км от Нова Каледония, западно от Фиджи и южно от Соломоновите острови. Островите са разделени на три групи – северна, централна и южна. Първата се състои от Банкс и Торес. Към централната група принадлежат Амбрим, Амбае, Пентекост, Еспириту Санто, Маево, Ефате, Малекула и Епи. А в южната попадат островите Еруманго, Тана, Анива, Футуна и Анейтюм. Общият им брой е 82, но само 65 са населени, а по-големите са 12. Общата територия на Вануату е 12 200 квадратни километра и почти половината е взета от двата най-големи острова – Еспириту Санто и Малекула. Произходът им е предимно коралов и вулканичен. В страната има около 80 вулкана, но само 9 от тях са действащи, като най-известните са Ясур, Манаро, Гарет, Марум и Бенбол. Периодично Вануату е разтърсена от земетресения. Островите са заселени около 2000-та година преди Христа от меланезийци. Първият достигнал до островите европеец е Педро Фернандес де Кирос. На 1 май 1606 година той им дава името Австралия дел Еспириту Санто, южна земя на Светия Дух, обявява територията за владение на испанския крал и основава селище, което нарича Нов Йерусалим. Впоследствие на 22 май 1768 година до острова достига и френският мореплавател Луи Антуан де Бугенвил, който развенчава мита за земята континент, доказвайки, че това е само остров, при това не голям. Бугенвил открива още два острова от архипелага, на когото дава името Големи цикладски острови. През 1774 година Джеймс Кук посещава архипелага и го преименува на Нови Хибриди, поради сходството с релефа на Хибридските острови в Атлантическият океан. През 1830 е създадено първото постоянно селище от англичани и французи. В средата на 19 век на островите се появяват английски и френски плантатори и между Великобритания и Франция започва борба за архипелага. През 1887 година влиза в сила конвенция за съвместното владение на територията, а през 1906 година владението е преобразувано в кондоминиум. На 30 юли 1980 година е провъзгласена независимостта на Нови Хибриди, като страната получава името Република Вануату. На 250 км южно от най-южния остров на Вануату, Анейтюм, Анатом, се намират два малки необитаеми вулканични острова – Матио и Хънтър, които все още са спорни между Вануату и френската задморска територия Нова Каледония. Съгласно Конституцията, приета на 30 юли 1980 година, Вануату е парламентарна република. Главнокомандващ на военните сили на страната е президентът, който се избира от избирателна колегия за срок от 5 години. Първите президентски избори са проведени на 4 юли 1980 година и са спечелени от Ати Джордж Сокаман. Законодателната власт принадлежи на еднокамарен парламент. Националната асамблея, състояща се от 52 члена, е избиран за срок от 4 години. Изпълнителната власт се осъществява от правителството, начело с министър-председател, избиран от парламента. Вануату е независима република в състава на Общността на нациите, а от 1981 година е член на ООН. Населението наброява приблизително около 221 506 души, като преобладават жените. Повечето са с меланезийски произход, а останалите са смесица от европейци, азиатци и други островитяни на Тихия океан. Столицата е Порт Вила и се намира на остров Ефате. Основният поминък на местните е селското стопанство.
Отглеждат се кокосови палми, кафе, ямс, какао, памук и различни плодове. Развива се животновътството и риболова. На някои от островите се добиват диаманти, злато и сребро, а на Ефате – манганова руда. През последните години международният туризъм набира скорост и допринася за все повече приходи в бюджета. Климатът на Вануату е тропичен и влажен. Лятото януари-февруари средните температури са около 27-29 градуса, а през зимата юли-август те се понижават до 22-24 градуса. Сезоните са сух и дъждовен. От декември до март-април страната е застрашена от мощни тропически урагани и се счита за най-засегнатата от стихиите страна на Пасифика. Вануату се смята за една от културно най-многообразните страни в света. Населението е представено от много разнородни етнически общности – френска, британска, австралийска, новозеландска, вьетнамска, китайска и множество етнически групи от Пасифика, които живеят в хармония помежду си. До 1980 година Вануату, който до тогава е известен като Нови Хибриди, е под съвместната администрация на Франция и Великобритания. По-голямата част от островите на Вануату са покрити с гъсти тропически гори, а на някои от тях има активни вулкани. Цялата територия на островната държава е заобиколена от водите на океана, които са се запазили кристално чисти и са едно от най-добрите места за гмуркане. Вануату се намира на около 2,5 часа път със самолет от Бризбейн и на 3,5 часа от Сидни. 2 часа със самолет е разстоянието от Нова Зеландия. Два пъти седмично има редовни полети от Нова Зеландия и Хуниара, 9 полета от и до Австралия и 3 от Фиджи и всекидневни полети до Наумея. Всяка следваща вълна от имигранти е донесла със себе си необходимите за оцеляване инструменти, земеделски култури, дървесен разсад и най-важното животно – прасето. Той играе изключително важна роля за живота на острова, защото с него са свързани религиозните ритуали на местните хора. Хилядолетия наред, естествените природни граници, огромните водни площи, гъстата джунгла и планинските местности довели до обособяването на различни групи, някои от които с общ етнически произход. Това понякога ставало причина тези групи да воюват помежду си, но също така станало причина за развитие на доста различни общества и политически системи. А когато европейците започнали да търгуват с местното население, те често се възползвали от вътрешните противоречия. Днес в страната съществуват 4 основни области от културна гледна точка. На север живеят 2 отделни общности, където мъжете и жените могат да си купуват статут в обществото. Колкото заможен е един човек, обаче зависи не толкова от това какво притежава той, а от това колко се раздава за другите. В централните части преобладава населението от полинезийски тип, където наследственият водач има голям авторитет и управлява хората, които са разделени в различни иерархични групи. В южните острови, по-специално Тана, титлите се дават на определени мъже, които стават водачи, и техният статут им дава правото да притежават не само земя, но и цели социални групи. Жените имат много нисък социален статут, за разлика от островите Амбая и Шефер, където жените могат да стават дори водачи на населението. Едно нещо обаче е общо за всички острови, а именно това, че определени етапи от човешкия живот като раждане, придобиване на социален статус, сватба и смърт се отбелязват с ритуали. На тях присъстват роднините, а те са доста на брой. Изкуството, което има най-различни прояви, от украшения за тялото и татуировки, до сложни маски, шапки и дърворезби, също е много важна част от ритуалите и социалния живот на хората. Културата на местното население изобилства от митични легенди, свързани с изригвания на вулкани, природни образования и феномени. Дори днес различни природни явления се обясняват с поведението на отделни индивиди, които са разгневили дадени духове. Що се отнася до икономиката, тя се базира на земеделската продукция. Основният поминък във Вануату е селското стопанство – 20%, което е заето 80% от трудоспособното население. Значителни площи заемат плантациите за кокосови палми. Отглеждат се още кафе, ямс, какао, памук, различни плодове. Развива се животновътството – едър, рогат, добитък, свине, овце и риболовът. Промишлеността е слабо застъпена – 9%, като предприятията са главно за обработка на дървесина, производство на хранителни продукти, текстилни изделия и производство на копра и кокосово масло. На остров Ефате се добива манганова руда, а от 1988 година на островите Малекула и Еспирито Санто започва промишлен добив на диаманти, злато и сребро. През последните години добре се развива международният туризъм, който обезпечава значителна част от бюджетните постъпления.
Средногодишно страната се посещава от 61 000 туристи. Сферата на услугите заема 71% от икономиката на страната. Вануату реализира износ за 79 милиона щатски долара, главно на копра, какао, кафе, говеждо месо и дървен материал за Индонезия, Тайланд, Република Корея, Япония и Индия. Осъществява внос за около 138 милиона щатски долара, главно на горива, машини и оборудване, както и хранителни продукти от страни като Австралия, Нова Зеландия, Сингапур, Фиджи, Япония и Индия. В периода декември до март-април територията на Вануату е застрашена от мощни тропически урагани. Счита се, че Вануату е най-засегнатата от стихиите страна в южните части на Тихия океан. Първата в света подводна пощенска станция е открита на именно Вануату. Тя се намира в открито море в близост до малкия остров Меле, Хайдеуей, в залива Меле, недалеко от столицата Порт Вила. Съградена е в нишата на коралов риф, около който плават огромно количество разноцветни и разнообразни риби. Тази напълно функционираща четвърта пощенска станция е построена от стъкловлакна с дебелина 3 метра и е напълно оборудвана за подводна работа. В магазините на столицата се продават специални непромокаеми картички, а водни марки може да се закупят направо от пощата. С това събитие правителството на страната ознаменува 23-годишнината от придобиването на статута «Рай за гморците и водолазите от малкия архипелаг». Целта на акцията е да се запознаят туристите с богатството и разнообразието на подводния живот в архипелага, както и да се рекламират подводните забележителности, достъпни за тях. По-известните местни празненства включват нагол, традиционна форма на бънджи скокове от 25-метрова кула с докосване на земята. Нерядко са провождани от фатални инциденти на остров Пентекост. Вануату Water Music – традиционно изпълнение, при което водата се пляска с залани в такт, съпроводено с пеене, характерно за северни вануатски острови. Редица типични фестивали за различните острови, като един от най-популярните може да се отбележи този на остров Малекула. Наличието на 24 часа в денонощието на електричество, обхват на мобилните телефони и асфалтово покритие на пътищата е предимство само за столицата и части от по-големите острови на Вануату. Най-ценното животно във Вануату е свинята. Тя е не само източник на храна, основен елемент в техните ритуали, но също и показател за богатството на даден човек. За да стане по-ценно, прасето се кастрира и се отстраняват горните му зъби. Отначало се захранва внимателно, като се пази от затластяване или боеве с други животни. След 7 години бивните са направили пълен кръг с пробиване на челюста и притежаването на такава свиня е цяло богатство. Самите бивни се използват за приготвяне на украшения. Кралица Елизабет II при посещението ѝ във Вануату преди години е била дарена с добре гледана свиня в знак на почет. Освен свинското месо, характерно за фестивалите, интересни елементи на менюто във Вануату са кокосов рак, най-големият земен рак, нарастващ много бавно и на който са необходими 15 години за да е готов за готвене, зеленокрил гълъб, плодов прилеп, риба с месо, подобно на пилешкото и много други предимно морски деликатеси, рибатон, стриди и други. Към това можем да добавим огромното разнообразие от тропически плодове – банани, кокосови орехи, папая, различни видове манго, ананаси и много други екологично чисти продукти. Страната се слави с едно от най-крехките и вкусни телешки меса. Относно човекоядството, според антрополози, последното официално регистрирано убийство с цел канибализъм на територията на Вануату е през 1969 година на остров Малакула. По-късно има редица други съобщения за изчезнали туристи и липсващи хора, за които обаче няма доказателства, че се присъствали в менюто на местните племена. Вануату е член на Азиатската банка за развитие, Световната банка, Международния валутен фонд, Франкофонията и Британската общност. От 1980 Австралия, Великобритания, Франция и Нова Зеландия са предоставили значителна помощ на Вануату. През 2005 година помощта от Великобритания е прекратена, защото Великобритания решава да не фокусира своето внимание повече върху Пасифика. Затова пък други донори, като Китай, започват да оказват помощ на страната. Защо Вануату глави класацията за най-щастливи хора на планетата е въпрос, който си задават дори самите жители на републиката. Какво определя днес щастието на коренните жители на тези екзотични острови, след като по редица икономически показатели те попадат в категорията на страните от развиващия се свят? Дали са само кристално чистите води, белият пясък и слънчевото време? Дори и без да са общество на консуматори, чиято цел да бъде непрекъснато подобряване на финансовото и материалното им състояние, жителите на Вануату са щастливци и с тънък портфейл. Макар по показател
брутния вътрешен продукт на глава от населението да са определени като бедни, никой от тях не остава гладен, най-вече поради благата, които предоставя земята им, твърди бивш жител на островите. Земята е плодородна, предимно защото не е била така усилено експлоатирана, както в останалите кътчета на планетата. Плодородна и екологично чиста. Вануатите са оказали минимално въздействие върху околната си среда, понеже са дълбоко душевно свързани с земята на прадедите си и я почитат като божество. А според индекса на щастливата планета, съхранението на околната среда е неизменна част от добруването на населението. Има и още нещо. Става дума за архипелаг, а според авторите на индекса, повечето островни народи са по-щастливи от континенталните. На обкръжено от морето парче земя се живее по-дълго и консумацията на природни ресурси е далеч по-умерена. Обяснението може би се крие в реалността, че островите по природа са изолирани от останалия свят и бурните политически събития и обрати остават далеч от тях без да стресират населението. Освен това, ако човек живее на остров, той е далеч по-адаптивен и няма как да бъде отделен от природата и от вътрешния мир, който тя предполага. Този факт, според индекса, често води до изграждане на определен тип съзнание от островитяните, а именно, че те са единствените стопани на всичко, което ги заобикаля, и никак не е лесно да се здобиеш с нещо отвъд бреговете на собствената ти територия. Усилията да се запази красотата на пейзажа, твърди проучването, е част от вроденото чувство у местните да са неизменен компонент от спазването на околната среда. По традиция, жителите на Тихоокеанските острови са изградили необичайна гъвкавост и устойчивост към стихиите, които често спохождат бреговете на островите. Това обстоятелство им е помогнало да овладеят земята и земеделието да съжителстваш често без милостните циклони. Но и това не е всичко. Островните икономики са основани на поделяне и даряване на придобитите блага. Това предполага изграждането на общества с дух на сътрудничество и взаимна подкрепа, твърдят авторите на индекса. Отдалечеността на островните нации обаче предполага интензивен внос на продукти и суровини, сочи изследването. Това до някъде регулира безразборната консумация и следователно възпира разпространението на материалистически ценности. В химна на Вануату, Юми, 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 Ние, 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 се пее. Щастливи сме да обявим, че сме народът на Вануату. И какъв е изводът от всичко това? Може би и ние трябва да се опитаме да живеем като островитяните. Те вероятно първи са се научили да не изяждат природата си, защото няма откъде да си вземат друга.